В результате изменения схемы, господин вице-премьер уже упомянул, да, мы значительно увеличим отчисления в бюджет Болгарии. Както вече беше упоменато от господин вице-премьера, след промяната на бизнес-схемата за работа на нашите предприятия в България, значително ще се увеличат постъпленията в българския бюджет. Для этого необходимо, чтобы условия сохранились макроэкономические. За да може това да стане факт, все пак трябва да си даваме сметка, че е необходимо и макроекономическите условия да се запазят такива, каквито ги имаме днес. Второе, это необходимо, чтобы у завода, завод имел возможность работать на максимальной загрузке с оптимальным сырьевым набором. Второто необходимо условие, за да имаме тези положителни ефекти, е завода все пак да може да работи максимално натоварен и именно с суровината, която би позволила тези резултати. В настоящий момент оптимальное сырье для нас это, конечно, нефть Urals. Към днешна дата оптималната суровина това е нефтът Urals. Поэтому тот закон, проект постановления правительства, который номинирует компанию «Лукойл» как импортера нефти до конца 2024 года, необходимо, чтобы вступил в силу, и мы могли обеспечить максимальную работоспособность завода. Ето защо проекта на постановление на Министерски съвет, с което се номинира «Лукойл» да бъде вносител и да му позволи по този начин да доставя именно «Юралс» до края на 2024 година, е необходимо да съществува. Третье условие – это необходимо отменить запрет на експорт нефтепродуктов. Следващия елемент като необходимо икономическо условие е да няма забрана за износа на продуктите, резултат от производ, преработката на руска нефт. Это связано с нашей технологической схемой, это связано с нашей максимальной производительностью и с нашей максимальной эффективностью. Причината за това е, че има директна и пряка връзка с нашата технологична схема, с производителността и натоварването. В противном случае завод будет неработоспособный. Мы не можем производить или одно, или другое. То есть производится корзина нефтепродуктов, которую необходимо иметь возможность отгружать, в том числе и экспортировать. Това условие съществува, защото преработката дава една определена кошница от продукти. Ние не можем сами да решим да произвеждаме едно или друго. Те винаги се получават кошница продукти. Ние не говорим, че ще правим реекспорт или износ на суров петрол, а само на произведените от този суров петрол тук, в България, нефтопродукти, горива и така нататък, което е български продукт. И няма такава забрана в регламента. Ние сме проучили всичко внимателно, водили сме съответно разговори с Европейската комисия. Може би заблудът се получава там, че имаше въпроси и отговори в сайта във връзка с прилагане на регламента, където може би от една страна един въпрос беше зададен, не беше разбран и интерпретиран правилно, но винаги е ставало въпрос за това, че не може да се изнася суровия петрол, т.е. да се прави реекспорт. И това въобще не подлежи на коментар. Регламент 879 от 3 юни, с който се промени регламента за санкциите, предоставя възможност на България до 31 декември 2024 година да разреши дерогация за внос на нефт и на нефтопродукти с произход Русия или изнасени от Русия. Тоест дерогацията урежда вноса, както на нефта, така и на нефтопродукти. В параграф 7 на същия член 3М всъщност е посочено какво се забранява за износ. Забранява се за износ, ограничава се износа на стоките, които са внасяни вследствие на дерогацията, т.е. на суровия нефт и на нефтопродуктите, които са внесени. Но не се забранява износа на нефтопродукти, които са произведени от суров нефт, внесен от Русия. Защото стока, която е произведена на територията на страната, независимо, че е от нефт, който е с произход Русия, според общото митническо законодателство на Европейския съюз, придобива стока с произход България, т.е. Европейския съюз.
Я бы хотел пояснить, что таможенные склады есть не только у компании «Лукойл», достаточно большой рынок в этой стране. Искам да поясня, че данъчни складове има не само компанията «Лукойл», това е доста голям пазар. И в настоящий момент достаточно крупные компании, которые занимаются поставками как внутри страны, так и импортом. И доста крупни компании притежават данъчни складове, които се занимават не само с доставките вътре в страната. При этом хотел бы отметить, что, безусловно, «Лукойл» имеет достаточно большую долю на рынке. Да, наистина «Лукойл» имеет достаточно голям пазарен дял. Но это как раз-таки обусловлено тем, что у «Лукойл» присутствует нефтепереработка здесь в стране. Ну, това е обусловено от наличието на нефтопреработката в страната. Ну и, соответственно, рыночное ценообразование, оно выявляет самых сильных игроков на рынке. Така че пазарното ценообразование, то само по себе си подрежда пазарните играчи.